Дами и господа, здравейте! Намираме се на булевард Витоша и днес, благодарение на нашите партньори от Мистер Пица, ще раздаваме пици на хората, които успеят да отговорят на моят въпрос или изпълнят моето предизвикателство. Който не успее да изпълни предизвикателството си или не успее да отговори на моят въпрос, все пак ще си спечели награда ваучер за намаление в Мистер Пица. Следвайте ме във всички социални мрежи, които трябва да изкочат ето тук. Сега може да почваме. Давам да си избереш предизвикателство или въпрос. Не въпрос. Кажи ми в каква сфера си най-добър. Математика. Питагоровата теорема. Каква е? А на втора плюс Б на втора прави С на втора. Така, кажи ми колко е 11 по 11? 121. 12 по 12? 144. 13 по 13? 169. 15 по 15. Мисля, че беше 225. Страхотно, братле, заповядай, тази пица е за теб. Желая ти приятна разходка. Можеш ли да направиш 10 лицеви опори? Абсурд. 20 клека? 20 по-мога да ги направя. Айде, давай 20 клека да пробваме. А докато нашия приятел прави клековете, които вече са 12, може да използвате моят код за 15% отстъпка ЗИКО в сайта на Мистер Пица. Браво, машинка! Айде, честито, братле, заповядай тази пица да си хапваш с кеф. Да споделиш с твоята приятелка, мога да си изядеш сам както искаш. Мисля да изям пред нея да гледа. Айде, пред нея да гледа. Коя да е любимата тема? Компетентен на всяка тема ли? Така че Да. даваш такава свобода. Да. Ми айде давай нещо по химия тогава. Кажете ми швайцаровия реактив, какво му е химическото наименование? Аз това не го помня. Не беше ли нещо си... Знаеш какво имам? Кажи кой е диагонал, който разделя метали от неметали. Да, стат. А, така, добре, заповядай. Вътре няма пица. Опа! Беше много кют, страхотно. Чао, момичета, приятна разходка. Избира си предизвикателство или въпрос. Предизвикателство. Страхотно. Искам да вземеш номера на първото момиче, което мине, братле. Няма проблем. Ти Ще вземеш телефонния с номер. Искаш аз да ти дам моят телефонен номер, да ми звъннеш и да си имаме телефонните номера, просто е така. Деца вика, ако спукам гума някъде на Витошка, да знам на кого се обадя. Не, благодаря. Защо? Имаш си приятели? Да. Аз не съм ревнив. И той е ревнив. А той е ревнив. Ще ме изложиш пред цяла Брат, България. аз мога да ти дам друго предизвикателство. Не сполучиш с телефонния номер, обаче можеш да ми направиш 20 лицеви опори. Добре, аз пром, дай. Айде, давай. Ще ти направят 10 с една ръка. 10 на ръка звучи много по-добре. Давай, 10 на ръка. Браво! Айде, машинка, заповядай. Искам да спреш едно момче по избор от цялата Витошка и да му вземеш телефонния номер. Чакаш пак някое момче, ще го настигнеш и ще го дариш по дупата. Се задава едно момче. Това са слушалките, нали? И аз го видях. Да му взема номера. Или да му вземеш номера или да го дариш по дупата без да разбера. Ме трябва да му взема номера. Добре, айде, вземи му номера, давай. Вземи по номера. Здравей, приятелю! Нещо искам да те питам, така не аз, ето това момиче искам нещо, братле, от 10 минути тук ми говори, че те чакало. Ще ти каже какво иска да направи с теб. Може ли да ти взема номера? Страхотно, сега ако си уредите и някоя свалка, в моят интервю ще не си... Леле, колко бързо го написа, братле. Добре, искаш ли сега и ти да участваш за още една пица? Добре. Ти си избираш, или правиш 50 лицеви опори, или да целунеш това момиче по устата. Избери си. Браво! Добре, заповядай сега първата пица за тебе. Сега ще ти дадем още една на тебе, братле. Повядай, брат. Благодаря. Надявам се да ви е харесало всичко. Заставате ето там. Аха. Ще тичате към мене. Който първи стигне и грабне пицата, си остава за него. Добре. Момчета, когато ви дам начало, тръгвате. Който първи вземе пицата, си остава за него. 3, 2, 1, давайте! Добре, кой е победителя? Как се казваш, брат? Мартин, Марто, на колко си години? на 15. Добре, сега, братле, ще си хапнеш малко пица от Мистер Пица. Надявам се да си доволен сега, да изгориш малко калории след това ядене. Добре. През коя година Българският национален отбор по футбол свърши на 4-то място на световното по футбол? А, така, заповядай. Виж колко беше бърз. Да, това беше. Дай 5 точки. Ще ядеме пица. Айде. Момчета! Бате, ти си като Коледна елха. Защо си вързал това на кръста? Братле, защото тук ще идвам от фризьор, братле. Стана в косми цялото. Добре, а тази чантичка, що се сложи така неприлно настрани? Да, братле, по-гангстърско си. Ти на колко си? 15. И какво гангстърско, брат, като си на 15? Тук има някакъв кръст отзад. Да, братле. Какво символизира този кръст? Мафията, братле. Мафията? Да. Ти да не си мафиот? Не. А искаш да станеш мафиот? Ще стана, братле. Добре, ето сега ще питам един мафиотски въпрос. Колко са нюйоркските гангстърски фамилии на брой? Откъде знам? Сигурно 30. 5. 5, Може да ми кажеш поне една от тях. Не. Какво знаеш за Ал Капоне? Нищо, брат. А искаш да си гангстър? Чакай, бе, сега ти звъни мама, нали така? Да, братле, това е много важен разговор, ще проведа в момента. Ще се държи. Едно последно въпросче, братле. Какви си най-така силните интереси? Мисля, в какво си най-добър? Къде знам, брат? Всичко съм добър. Добре, можеш ли да ми кажеш колко е корен квадратен от 81? Не, брат, не мога.
Сега, можеш ли да ми кажеш, братле, можеш ли да ми кажеш 5 български автора? Автора? Да. Васил Левски автор ли? Васил Левски да е автор. Христо Ботев автор ли? Автор е, добре. Добре, Кажи ми едно произведение на Христо Ботев. сега. Не си печелиш пица, но си печелиш един ваучер, тъщителна награда ваучер за 5 кинта, братле, отстъпка. Ако все пак искаш да станеш гангстър както искаш, ще трябва да хапваш повече. Така че може да си поръчаш пица от Мистер Пица следващия път. Много благодаря, брат. Снимаме ли се Снимаме. TikTok? Значи, здравейте! Как сте? Какво правите? Добре. Направете по 10 кека, която успее да ги направи първа. Идеално. Печели пицата. 3, 2, 1, давайте! 9, 10, добре! Абсолютно наравно са, така че и двете си печелите пици. Айде! Така, до момента раздадахме 10 пици. Докато чакаме останалите, да раздадем малко ваучери. Понеже каза, че те знаят. Какво те знаят? Ние ми се знаят в квартала. В квартал. В кой квартал си? Надежда. Най-силният квартал. Кой ви е любима предмет в училище, момичета? Английски. Теб? Химията. Страхотно. Добре. Кой е диагонал, който разделя метали от неметали? Повтарях кухня, не знам. Повтаряла си. Да, на поправка бях. Тебе любимият ти предмет е английски, нали така? Кажи ме трите форми на глагола хит. Откъде да знам? Хит. Не, ай пак. Хит, хат. Това тук що си го измислиш. Добре. Трите са еднакви. Хит, хит, хит. Ти ме перцака нещо. Добре, кажи ми трите форми на глагола eat. Откъде да знам, човек? Кажи трите форми на глагола eat. Каза, че английският ти любимия предмет. Това е нещо, което се учи във втори клас. Мен просто ми харесва да го слушам. Eat, Знам. следващата коя Пак е ит. е? Ейт. Така и третата? Пак е ит. Не. Не Eat. знам, Слушай. значи. Eat, ate, eaten. Аз Третата казах форма. eating, той също. Не, също. Който вас първи успее да стигне от там до мен и вземе ваучера, го печели. Дайте си чантите тук, аз ще ви ги паза. Всичко си прибирайте, аз направо си тръгвам сега. Така, момчета, 3, 2, 1, старт! Леле, бате. И така, имаме победител! Здрасти, братле, отново. Ето ви нещата, момчета. Зарехме новата стока. Сега продължаваме за въпросите. От колко време стоите тук? От 2 часа. 2 часа. Добре, а продавате ли цветя? Слабо. Слабо. Слабо народа нещо обеднели, не знам. Слабо купуват А цветя. на колко сте години? Мани се. На колко? 82. 82 и работите още. Ама малка ми е пенсията минимална. Колко ви е пенсията? 33 години трудов стаж, 500 лева. 500 лева за 33 години трудов стаж. 33 години трудов стаж съм работила и нощни смени съм работила. Тежка работа съм работила. Добре, тогава ви пожелавам да си хапнете. Мерси. Поне това мога да направя за вас. Мерси. Да ви дам тази пица и пожелавам лек и спокоен ден. Какво би направил за една пица? Предизвикателство. За една пица бих направил едно задно салата. Айде, дай да го имаме това задно салата. Само да не се пребиеш, моля те, брат се. Айде! Добре, братле, заповядай една пица, не знам с какво е. Дай да видим с какво е. Ще ти хареса ли? Любимата ти. Добре, искаш ли ти да си печелиш една пица? Едно от вас ще трябва да отиде и да вземе номера на някой момче. Не съм аз. Унеси ти. Добре, значи остана ти. Добре. Айде, харесай си някой симпатичен батко. Е, там има 2 момчета, виждаш ли ги? Давай, искам да си много така нахакана. Дай да видим дали ще стане. Може? Пица може. Добре, виж, поне едно парче мога да почерпиш, момчето. Дай само да видим дали ще звънне сега този телефон. Звъни ли? Да. Така, добре. Заповядай, Вики, една пица. Какво правите тук? На Витушка? Да. Тук обикалям с кучетата. А защо обикаляте с кучета? Те ваши ли са? Моите са, да. Ваши са? Твоите са тук. Аха, добре. А с какво се занимавате? Аз какво се Да. занимавам? Сядам, примерно, тук. Така? Клякам и чакам някой да ми даде стотинки. Добре, аз не мога да ви зарадвам стотинки, но мога с една пица да ви зарадвам. Благодаря си. Предполагам, ще я хапнете с удоволствие тази пица. Тук сме 3 човека, по-малко ще хапам. По-малко да си разделите. Знаеш ли С кой това е? мога да ви помогна. Предизвикателството ви е следното. Да пробваме кой ще направи най-много лицеви опори. Хайде, братле, ляга, искам пълни да ги правиш. Ще ти броим, братле. Доколкото издържиш, само си махни чантичката. Доколкото издържиш. Така, пълни, додолу искам. 1, 2. Не, те не ти ги броя. Айде, 28, стига толкова. Така, кой е втори? Давай, додолу. Давай, 1, 2, 3. Давай! Добре, 29. Браво! И последният, който ще се опита, кой е? Ти ли си? Айде, брат. Така. Колко трябва да са? Значи, той направи 28, ти направи 29, сега ти трябва да правиш 30 и ги минаваш и двамата. 1, 2,
Додолу! Дай! Добре! Има победител 30 лицеви пари! Браво! Виж колко фенове събрахте! Погледни колко фенове събрахте! Как се казваш, тигър? Дани! Спечели си една пица току-що, а вие, момчета, си печелите по един ваучер. Заповядайте, момчета, по един ваучер от Мистер Пица за 5 лева. Браво, машинки! Айде! Чао, приятел, скотка! Ти си избираш. Или си намериш някой момиче така минаващо по улицата и ще я целунеш по буската без да я питаш. Директно ти ще я целунеш по буската или те направиш 50 лицеви обори. Само внимай да не ти лепнат ни шамар. Мога да спреш първо да заговориш, май да не си има приятел, защото ако си има приятел ще е лошо. Виж, зад тебе има 3 момичета, само казвам. Опа! Добре! Браво, тигър, браво. Страхотен си, заповядай тази пица да си я капнеш. Мога да почерпиш момичето едно парче все пак. Разбира се, ако искаш. Искаш ли? Искам. Айде, вземи си едно парче да видим с какво е пицата. Част така не съм видял. Тя е някаква с гъби. Добре. Едно въпрос ще ми отговаряте. Който първи ми отговори на този въпрос, печели пицата. Кой е ви любим предмет в училище? Математика. Как? Който първи сметне колко прави 15 по 15, печели пицата. 75. Интересно? Давай, братле. 15 по 15. Колко прави? 15 по 15. Изследте. Я знам. 75. Далеч от 75. Седи, пат. Не е 125. Не, искам си пицата, брат, че го сметна. Не, давам ви втори въпрос. На коя дата и през коя година създаде Левски? 19-14. На коя дата? Някой май беше. 20 някой беше. Така е. Не 23. Добре. А на коя? 26. 24. Една бройка ви, Какво момънка. празнуваме на 1 ноември? Деня на будителите, момчета. Да. Си състезавате и двамата. Който първи стигне до мене, ще спечели пицата. Аз ще ви кажа старт, момчета. Как, готови ли сте? 3, 2, 1, старт! Ехе! Чакайте, босте коя, братле. Заповядай, тигър. След като не успя с мисълните въпроси, поне с тичането. Чай, сега искам да го сметна това, седи са. Аз ще подскажа, брат. Много е за смятане. 225, далече беше. Казах 125. Те бил. Близките ми 5 български автора. Христо Ботев, Иван Вазов, Пейо Яворов, Пенчо Славейков. Колко са? Още... Да. Христо Смирнински. Повядайте, момичета. Мислиш с приятелка? Не. Страхотно, още по-добре. Ще намериш едно момиче. И да отидеш при нея и да плеснеш по дупето. Аз ще мога, обаче не е морално. Добре, не е морално, ти си прав. 40 лицеви опори ще можеш да ми направиш. Айде, давай, братле. Брат, си избра грешния човек, бутам 110 лежанка. Добре, то съм избрал грешния човек, давай да ми направиш примерно 50. Една, две, три. Една, пет, браво, машинка! Айде, честито, братле. Една хубава тренировка, сега една хубава пица да си хапнеш. Чакай. Братле, виждам, че раздаваш, братле, пица на хора в нужда. Не, аз не искам. Виждам, че раздаваш на хора в нужда, тук що даде на един човек, преди това на тази възрастна жена. Разбира се, Това е много хубаво, брат. Трябва да има повече такива хора като тебе. Просто го видях, братле, и нямаш как да не се върна да го покажа това нещо. Защото такива неща трябва да се показват, да даваш добър пример на хората. Наистина, това е наистина страхотно. Дори да го направи на камера, направи го след камерата, да кажа на всички, защото може да се помисли, че го прави нарочно пред камерата. Не, момчето си взе пицата, нищо не ми каза след това, отиде и започна да раздава. Ето там има една жена, мога да покажеш наистина. Жена в нужда, тук що даде на едни момчета. Това е страхотно. трябва да има повече такива хора. Как се казваш ти, брат? Боян съм аз. Бояне, наистина, пожелавам, братле, само готини неща да ти се случват, да ти се връща всичко хубаво, което правиш. Благодаря много. Чао, братле. Тъй като ни остана само една пица, решихме да направим нещо по-инновативно, да не я раздаваме просто така, а да направим нещо по-готино. Ще кача стори в Инстаграм, като човека, който първи дойде на Витошка и ми отговори на въпроса какво празнуваме на 1 ноември, ще си я спечели. Така, не е ново, то е видяно. Така. Даже... Така, добре, има едно въпросче, което сложих на сторито. Какво е въпросчето, знаеш? Какво празнуваме на 1 ноември? Какво празнуваме на 1 ноември? Деня на будителите. Айде, братле, заповядай сега тази пица за тебе. Така, добре, отговори ми на въпроса, сега една снимка само да си направим и да ми кажеш как се кажеш да те тагна. Айде, братле. Ево там много. Днес раздадахме 20 пици, благодарение на нашите приятели и партньори от Мистер Пица, без които това видео нямаше да бъде възможно. А вие, ако искате да се възползвате от 15% отстъпка от всяка една поръчка, през техния сайт може да използвате моят промокод ZIKO. Също така може да ме последвате в социалните мрежи, които трябва да изкочат ето тук и да ударите яко лайк бутона. Благодаря на всички, че гледахте това видео.